Културата не е просто някакво украшение върху дрехата на Европа, а тя е основата на това, което ние сме. Силата на Европа никога не е идвала от това, че сме еднакви, не е идвала от културна еднородност. Силата винаги е идвала от богатството и от разнообразието, езиците, традициите и националните идентичности. За мен именно това означава да бъдем единни в многообразието си. Затова е важно да помним, че европейското многообразие не се изразява само в различни традиции и обичаи, а и в езиците и в азбуките, които народите на Европа използват. Продължаващия в момента дебат около българската евромонета, която е посветена на българската азбука, показва колко чувствителен може да бъде този въпрос. Кирилицата не е просто българско наследство. Тя е една от трите официални азбуки на Европейския съюз и отразява приноса на България към европейската цивилизация. Да уважаваме кирилицата означава да уважаваме принципа, че всяка европейска нация има достойно място в общия европейски дом. Нека да уважаваме точно това многообразие, което прави Европа силна. Благодаря.